Днес в зала 1 на община Свищов се проведе работна среща по проект Балкански център за религии и етническа толерантност, древни езици и култура, който се разработва по идея на мюсюлманско настоятелство, мюсюлманско изповедание Свищов с председател Генчо Конов. В проекта се представя идеята за развиваща се толерантност в три аспекта – общество, образование, училище. Обосновава се обществения фундамент на толерантността като основание и потребност във всяко едно време. Извежда се националната и европейска идея за едно последователно и отговорно развитие на толерантността в нейната социална и образователна разновидност. Предлага се модел за образование за толерантност с методология, развита върху знанието за религията като културен факт. В рамките на този проект се предвижда да бъдат извършени реконструкция и ремонт на съществуваща сграда на мюсюлманско настоятелство, мюсюлманско изповедание. Каква е целта, обясни консултанта на проекта Бахтияр Караали. Свищов като един исторически център, развитието на самата община в хилядолетната му история оставила различни следи от белези на култура, езици и религия в тази свищовска земя. Мюсюлманското настоятелство, както и духовенството на католическата църква и православната църква в духовно ополе Свищов, разговаряха, приеха един изключително сериозен меморандум, който е пред вас, и целите на този меморандум са да направи това сътрудничество и партньорство в постигане на целите на този изключително важен документ. За сега този меморандум официално е приет и е подписан като партньор в община Свищов, Сдружение ЕВЕТ, Европейска визия за етническа толерантност, както и мюсюлманското настоятелство в лицето на председателя Генчо Конов. Разрешението за този проект е съгласуван с областното ръководство и областният мюфтия на мюсюлманското настоятелство за Великотърновска област, господин Турхан Мехмед. Всички документи, които са тук в създаването и администрирането на този изключително важен проект, са в изискванията на общинското законодателство, така и на националното. Затова в тези трудни и тежки моменти, които възникват на различни идеи, когато политиците започват да бъркат в една конкретна историческа рана за признаването на правото на свобода, на вероизповедание, на особено чувствителните моменти, когато човек изразява своята не само човешка същност, а възможности да упражнява своя език и религия, както за духовенствата, които създават ценностите в човешките измерения. Затова този начин на контакт, който ние в момента създаваме, е много важен, за да пристъпим към по-нататъчното време, което ни предстои, за да осъществим тези изконни намерения, които са само наши чисто човешки, защото тази особеност, която вътре в нас стои, преодолява не само времето и религиозната ни особеност като чувства човешки, но възможност да признаем правото на другия и да осъществим онова взаимно усещане, да приемем благото на човешката обединителност в тези процеси и да противопоставим на тези ксенофобски елементи, които създават различията и особеностите, пак казвам, на това човешко време. Проектът ще обхване различни целеви групи, както в община Свищов, така и на територията на област Велико Търново, включително и възможностите за кореспондиране с правителствени институции.
Темата за етническата толерантност е изключително важна, каза на днешната среща кмета на община Свищов Станислав Благов, който като домакин приветства идеята за този проект. Приех домакинството на тази среща като висока чест и отговорност, защото намирам, че темата за етническата толерантност е изключително важна. На 16 ноември 1995 година 28-та сесия на Генералната конференция на ЮНЕСКО в Париж приемат декларация за принципите на толерантността, в чието член 1 алинея 1 пише: толерантността означава зачитане, приемане и правилно оценяване на богатото многообразие от култури в нашия свят и на всички форми и начини за проява на човешката същност. Толерантността укрепва чрез знанията, откритостта, общуването и свободата на мисълта, на съвестта и на убеждението. Толерантността е хармония в различието. Тя е не само морален дълг, но и политическа и правна потребност. Толерантността като добродетел, която прави мира възможен, спомага за замяната на културата на войната с културата на мира. Толерантността е признаване на правото и свободата на другите да бъдат такива, каквито са, да изглеждат различно, да мислят и да творят свободно. Главното е да се зачита тяхната идентичност. Мисля, че обществото ни има още много да учи по отношение на толерантността. Затова приветствам инициативата за реализиране на проекта Балкански център за религии, етническа толерантност, древни езици и култури, който представя идеята за развиваща се толерантност в три аспекта: общество, образование, училище. Въвеждането на модела на образование за толерантност към религиозните различия издига на преден план най-вече уважение към другия, високия морал и нравствеността, които са в основата на всички религии, на християнството, на юдеизма и на исляма. Пожелавам успех на проекта и се надявам, че дискусията в настоящата работна среща ще е една ползотворна първа крачка в процеса на неговото реализиране. На добър час! Към реализирането на този проект се присъедини и Сдружение Европейска визия за етническа толерантност ЕВЕТ, чийто председател Ергин Емин изрази надежда, че той ще бъде реализиран и на други места. Аз като председател на гражданско сдружение ЕВЕТ, Европейска визия за етническа толерантност, ви приветствам, че днес се събрахте около тази кръгла маса. Всъщност около кръглите маси са решавали много мъдри неща, много проекти са осъществявани и тези проекти е нормално да бъдат и не само дискутирани, но след тяхното приключване и така пресъздадени и получени и ретранслирани в другите места на страната. Гражданско сдружение ЕВЕТ имаше една идея от преди 4 години за създаване на Балкански институт за религиозна етническа толерантност. Условията вероятно са дошли сега. Когато създадем тази общност тук в Свищов под ръководството на общината и лично благодаря на господин Благов, че се присъедини към този меморандум, след този меморандум и проекта, ако започне тук, както така си мислим, както господин Чавдар Спасов ще ни го представи, аз мисля, че по-нататък имам разговори с община Смолян, с община Благоевград и община Пловдив, всъщност този проект да нарасне и да стане национален и община Свищов всъщност да бъде образеца на такъв един проект, който ще бъде осъществен и продължен, така че ще има и устойчивост. И затова и Националния координационен съвет на гражданско сдружение ЕВЕТ се присъедини към него. Благодаря на господин Бахтияр Карали, който е и наш координатор за Ловешка област и е много деен при началото на този проект. Аз ще му пожелая успех и при ръководенето на този проект. Но безсъмнено без община
Свищов този проект нямаше да бъде така осъществен. Трудностите предстоят пред проекта и понеже е обществен, аз много се радвам, че всички заедно ние ще започнем и ще работим, благодаря на духовенството и на мюсюлманското и на християнското, че са тук и че ще се присъединят за добрите начала на този проект. Хубаво е като общината, която съблюдава реда и начина, по който ще се осъществява, той да бъде наистина добър, устойчив и пожелавам да започнем от тук нататък една ползотворна дискусия около него и всяка общност и институциите в област Велико Търново да намерят своето място и да подпомогнат този процес, който ви казах по-нататък ще продължи и в други места на страната. Накрая в София ще се оформи около тези общински проекти, ще се оформи този Балкански институт за религиозно-етническа толерантност, който пък ще дава научната част около процедирането и продължаването на духа на проекта. Какво се предвижда да бъде извършено в рамките на проект Балкански център за религии и етническа толерантност, древни езици и култура, в рамките на който ще бъдат извършени реконструкция и ремонт на съществуваща сграда на мюсюлманско настоятелство, обясни архитект Чавдар Спасов. Тази идея се развиваше в продължение на около 2 години. Като в основата на идеята е запазването на съществуващата къща на Димитър Аврамов, която е в аварийно състояние, трябваше да бъде съгласувана с паметниците на културата, т.е. с снимка на сегашното име. През това време ние извървяхме така един доста дълъг път на събеседване, както с мюсюлманско настоятелство, така и с администрацията на общинска администрация на град Свищов. В тази връзка беше променена визата, беше оплътнен терена, самата виза беше вкарана в Националния институт на недвижимо културно наследство, където колегите предложиха без възражение по визата да им внесем директно за съгласуване проект. Опитали сме се да достатъчно да оплътним терена в смисъл такъв да изцедим от него всички възможности по отношение на площи и обеми. Нали? Още повече той се намира в централната градска част, в близост до общината, близост до градината градската. Така. Значи, нашето решение предвижда запазване на сградата и такова е предписанието на Националния институт за недвижимо културно наследство и пристрояване на тяло в продължение до Тупиковата улица отзад на 5 нива. Значи обособени са основно няколко групи, свързани с развитието на Центъра за религия и етническа толерантност, които от една страна това е учебната част, в която е решена с няколко учебни зали, които съгласно предвижданията на заданието, което също сме изготвили в последствие, да бъдат снабдени с модерно оборудване, мултимедии, езикови кабинети. Също така са предвидени, съгласно изискванията на нормативите, помещения за преподавателите, кабинети за езици, кабинети за изучаване на компютри, като предвид на факта, че както и господин Карали спомена, че този център би следвало да обслужва не само община Свищов, а и Великотърновска област и съответно и ако има други желаящи, сме предвидели една малка жилищна част от рода на тип студентски общежития, която е в същата сграда, която има един леглови фонд за около 30 човека, които биха могли едновременно да обитават сградата. Нали, съответно са предвидени читални за обучаващите се. Освен това, в сутерена е предвидена една група за хранене. Все пак тези хора някъде трябва да се
да се приготви някакво, той като, да кажем, малък студентски стол, ето биха могли да се хранят, и с съответните анекси, свързани с инженерните съоръжения на сградата, вентилация, отопление и така нататък. На партерно ниво, от към страната на Цанко Церковски, улица Димитър Хаджи Василев, е съсредоточена обществената част. Тоест, предвидили сме една изложбена зала, която да бъде в старата сграда, обърната към улицата, там да могат да се правят периодични изложби, представения, дори събеседвания. Един колоквиум може дори да се проведе там, достатъчно като площ. Като в частта, която е към общината, е предвиден един музей на религиите, който да обедини в себе си история на религиите с фотоси, с други материали, облекло и така нататък. И до него сме предвидели една малка книжарница с един копирен център, който от една страна да обслужва обучаващите се, а от друга страна би могла там да се предложи съответната религиозна литература, която и обучаващите се, а и гражданството на град Свищов би могло да закупи, тъй като няма на друго място така съсредоточено, където можеш да се запознаеш. Съответно, вътрешният двор ще бъде облагороден, за да могат да използват като рекреация обучаващите се и съответно персонала. Пропуснах, че има предвиден един кабинет за директор, все пак някой трябва да управлява цялата тази история, да го поддържа през това време. Като едно от основните неща, което трябва да се извърши, е просто да се адаптира новата част към старата, а старата трябва да се реставрира в вида, в който е, и по снимковия материал, за да се запази и силуета на улицата, тъй като тя е паметник, независимо, че от местно културно значение, тя е изключително важна като визия за град Свищов. И пропуснах да кажа, че покрива би могъл да се използва като една тераса. Пред последните помещения, които са, предвидена една мощна тераса, тя се налага от архитектурни съображения, тъй като трябва да отстъпим от регулацията. Но тя за обучаващи се, за студентите, ако мога така да кажа, ще бъде една великолепна тераса. Категоричната си подкрепа за това начинание засвидетелства католическата църква Свети Кирил и Методий в Свищов. Съмествам отец Патрик Вял, енорийски свещеник в Свищов, който в момента е в чужбина за работа с други свещеници от конгрегацията на пасионисти. Той е писал писмо, чрез което подкрепи проекта в името на толерантността. Днешния ден по целия свят ни посочва различни предизвикателства, на които да отговорим с нашата отговорност всеки ден. Всеки по неговата образ, по неговите си възможности. Ние отговорим чрез молитва, чрез възпитание, чрез социални дейности, които можем да правим. Възпитание, вярваме, че възпитание е път за взаимно познаване между хората. Това дава стъпка за взаимно уважение. И от това следва взаимно братство, приемане, толерантност, мир за цяла общност. Вяра е един от ценности на човечеството, което в своя си дълбоко значение единява хората, които се стремят към Бога и едновременно помежду тях. В името на това е нашето подкрепане и сътрудничество. Същото новите поколения имат нужда от нашето съдействие, за да се чувстват подкрепени в живота, подкрепени в ценности на човечество и религията. Ето в името на тези ценности в Свищов приемаме покана за това сдружение.
Идеята за реализиране на проекта приветства и Сюлейман Муртаза, имам на община Свищов. Аз се радвам, че сте поели една голяма отговорност от нас. Разбира се, че ще се чака духовната страна на нещата, както сестрата каза. Ние, разбира се, няма да говорим нещо повече, освен което ни повелява религията. Която религия иска да сме вярващи. И слава Богу, ние всички сме вярващи. Всеки вярва по-своему, всеки кой каквито са им познанията. Не случайно в книгата в едно знамение се казва „Иннама му'минуна ихва фааслиху байна ахвайкум ваттакуллаха ла'аллакум таттакун“. Всички сестри и братя са вярващи. Тогава заглаждайте отношенията помежду вас и бойте се от Господ, за да бъдете помилвани. Това е знамение, където тази сграда, разбира се, аз вярвам, че ще бъде сграда на диалога. Ще има диалог между религии, между етноси, между човека. Затова аз първо се радвам, че наистина сте поели една голяма отговорност, за където с каквото мога лично ще бъда съпричастен, за да може човечеството да се развива. Защото ние сме хора. Не може човек от един род, различие ще има, но за успеха. Различие ще има, но за изграждане. На днешната среща само Православната църква нямаше представител. Това бе отбелязано от секретаря на общината Върбинка Конова, която също категорично заяви, че подкрепя реализирането на този проект. Това, което ми направи впечатление, и то така малко неприятно, че не присъства и не е пратил свой представител, господин Руслан Личев, все пак няма представител на Православната и също Православната църква. Нали, това е явно не е пропуск или от ваша страна, или от негова, но все пак трябваше да чуем и православната общност по въпроса. Какво да кажа за проекта? Община Свищов го подкрепя, в крайна сметка кмета го подписа и така предаде чрез мен своята подкрепа. И колегите от ТСУ и от образование, всички, които можеха да помогнат и помагат, и разбира се, ще помагат. Това, което мога да кажа е, че сме помагали и ще помагаме. Аз повече нищо не мога да кажа, защото първо предстои да се реализира проекта и в така началните стъпки. Ние сме едни от хората, които са подписали споразумението, кмета, и които в крайна сметка сме и домакини. Този проект ще се реализира в нашия град, дори в голяма близост до общината. Става въпрос за този обект, който е тук на улица Димитър Хадживасилев и Цанко Церковски. Така че работата, предполагам, евентуално като се извърши и строежи и се финализира инфраструктурната част, ще бъде много близо и до общината, чисто физически, и от там нататък ще работим заедно. Бахтияр Кара Али информира, че архиерейският наместник на Свищовска духовна околия иеромонах Руслан Личев и великотърновския митрополит Григорий са изпратили писма за подкрепа. Те са поканени на днешната среща. И двамата имали служебни ангажименти и не присъстваха, но и техни представители нямаше. На срещата присъства и началника на отдел образование и култура при община Свищов Милена Богданова. Много бих искала да споделя така приятното си усещане за това, че се докосвам до нещо, което
е част от моя живот. Аз самата съм, как да кажа, живея в семейство от католическа религия и православна религия. Разбира се, имам и много приятели, познати, които изповядват и други религии. За мен лично и самата, и науката е една от религии. Защото религията сама по себе си е нещо, което дава смисъл на живота. И затова в основата стои вярата. Наистина вярата. Чудесно е това, че мои познати, които смея да нарека приятели, близки за душата ми хора са тук и се обсъжда нещо общо и вероятно полезно за много от нас, особено в днешно време, тъй като мисля, няма да преувелича, ако кажа, че много голяма част от днешните млади хора като че ли губят смисъла на своя живот. Или поне неяснотата е много по-голяма, отколкото ясната перспектива и естествено липсата на вяра. Лутанията на тези млади хора са много големи. Надявам се вашата идея наистина да обедини различни хора. И в този смисъл да способства и за това да предостави осмислене на живота, който води. На това, че ние наистина първо сме хора и след това изпълняваме другите роли. Първо сме хора духовни и след това изпълняваме другите роли в живота си. Професионални, житейски и социални. Като представител на община Свищов, както и на православната религия, така подкрепям и мисля, че заедно с моите колеги бихме се включили с удоволствие в дейности, в които бихме могли да покажем своите компетентности, тъй като тая част, тая област, в която ние работим, е свързана с образованието и с личностното развитие на младите хора, с градението на вярата в всяко действие, което те извършват и смисъла, който трябва да открият, за да бъдат успешни и за да имат ясна почва под краката си и да вървят нагоре. Заместник-кмета на общината Пламен Александров приветства инициаторите за тази идея, че в града на първите ще има още едно първо нещо. Аз искам да приветствам инициаторите на тази идея за смелостта да започнат нещо, което надали някой от нас може да каже точно какво е, защото аз поне не се сещам за аналог някъде. Но в Свищов не е прецедент да се правят първи неща, така че надали някой ще се оплаши от това, че за пръв път почваме да правим нещо, което никой не знае точно как изглежда. Дали това ще бъде част от образователна степен, всъщност на каква възраст хора ще идват и ще се обучават, всъщност ще се обучават ли тук или тук ще научават просто нови неща, за да могат да продължат обучението си някъде. Това са неща, които чисто методически ще трябва да бъдат изчистени допълнително. Но на мен изключително много ми харесва това, че в названието присъстват древни езици и култури. Защото си мисля, че
У нас обучението в тази област е доста малко, доста слабо и тук наистина би могло да се направи в чист вид такова обучение, което, карайки хората, младите хора, за които говори преди малко госпожа Богданова, да навлязат в дебрите на един наистина древни езици и на култура, от която тук имаме достатъчно много, да стигнат до идеята за етническа толерантност. Тоест, учейки древни езици, учейки култура и учейки се на това, което ни е създало до ден днешен, да стигнем сами до идеята за етническа толерантност и оттам вече до религиите. Нарочно поставям по този обратен ред нещата, защото мисля, че това би било наистина полезното и атрактивното в един такъв център. По принцип, религиозно обучение има къде да се прави. Ние не правим в случая религиозно училище. Мисля, че е така, нали? Който иска, има къде да се обучава чисто религиозно. Но тук обръщаме нещата по един, според мен, много интересен начин, тръгвайки от богатата история, от наситената с много и религиозни, и всякакви други духовни неща, наследство, да могат младите хора да усетят къде са и на какво всъщност са наследници, за да може, уважавайки всичко това като минало, да знаете на къде вървят за бъдеще. Затова със сигурност, господин Благов го каза, общинската администрация ще седи зад развитието на този проект и с каквото може ще участва, не само по отношение на дейността, която естествено е свързана с чистото изграждане на един такъв дом, но и по-нататък методически по ръководството му и по функционирането, защото ще има наистина много работа, за което ви желая успех. На срещата бе дадена възможност на всички присъстващи да изразят мнение и да отправят въпроси във връзка с реализирането на този проект. Дали е осигурено финансиране за проекта, попита Елиска Раманлиева. За мен е огромно удоволствие да видим представители на различни религиозни общности, седнали на една маса, което през всички положения идентифицира този процес като много европейски, като много цивилизован. Въпросът ми е следния. Разбрахме, че тук се подписва меморандум, който, пак казвам, поздравления за това. Има ли финансиране за тази прекрасна идея, която вие имате? Дейностите по този проект започнат много по-рано, отколкото ние търсим финансирането за реконструкцията и ремонта на сградата на настоятелството. Защото ние не можем да изчакаме развитието на проектантската дейност, защото господин архитект Спасов има достатъчно работа и технологично време да изработим тази документация, защото тя трябва да бъде приета и утвърдена, съгласувана в разрешителен режим от общинските власти, което ще бъде в дълъг период, може би 6 или 7 месеца. А дейностите, които са предвидени по този проект, могат да започнат в началото, така както е съставен и разписан проекта, сме стигнали до финансовата рамка, като съставяне на това, което е в възможност за кандидатстване пред съответният европейски донор. Програмите ще бъдат отворени в началото на следващата година, но имаме достатъчно време, около 3-4 седмици, да направим, да изчистим проекта като дейности, целеви групи, обхват на проекта, реализация на проекта в времето, месеци и там, където ще бъдат обхванати не само училищата в Свищовска община, различните религии, които могат да изпратят свои представители. Имаме идеята жените от различните религии да се опознават. Създадем един такъв малка група, където ще могат да се разказват и това да стане едно съчетание в религията на жените, за да могат. Жените носят чувството не само за майчинство в живота ни, но и са най-добрите ни възможни духовни пречистващи душата. Когато жената участва в нещо, което прави добро, значи е добро и за планетата ни Земя. Това са идеи на проект. Ние очакваме в началото на следващата година тези процеси в отварянето на фондовете на европейските програми, но има и различни други донори, които ние в момента търсим, да започнем дейностите по проекта и осъществяването на част от финансирането, да получим по проекта, който да даде възможност на архитект Спасов да
изготви проектната документация, което казвам не е леко начинание, защото все пак има технологично време, пак спомена, и това да се случи в бъдеще. Илиян слуша, защото с него най-много ще кореспондираме и с тези спасов, като ТСО за съгласователна и разрешителен режим, по по-нататъчните дейности. И ние ще го представим този проект на обществено обсъждане, защото това е много важно. Не се знае, че това е общ национален център, където Свищов става това, което казах от древни времена, исторически и културен център, оставил много следи от различни религии, от присъствието на факти, които в историята се четат и се съобщават не само на историците, но и на гражданите, това, което ще бъде необходимо по-нататък. Защото в проекта ЕЛИС, това е в началото. Съставянето на проектната документация и проектния фиш да бъде в финансовата рамка за започване на дейностите. Това е в началото и вярвам, че ще успеем в началото на следващата година да представим общата част на проекта за финансиране и участието на обсъждането пак тук в тази сграда. Едната част от финансиране ще дойде от програма 2020. Президентът на републиката, господин Плевнелиев, също би застанал за този проект, защото той много настоява иновативния подход в проектите, които ще са следващия програмен период, да бъде един от първите. Така че ще търсим път към него. Другото, от самия господин Юнкер иска да се приложи източният метод по отношение на обучението на религиозна основа. Вие знаете още от Хорусанската школа, всичко, което като наука е дошло и като образование е началото на етнокултурния диалог. Аз само преди 2 дена бях в Тайван. Там по диалога Европейски съюз с Тайван и мога да ви разкажа за такъв реализиран проект в община Йилан, който се намира до Тайпе. Там има 3 религии в Тайпе. Там, където е будистския храм, до него е мюсюлманския храм, до него е протестантския и до него, така те са подредени, е католическия храм в Тайпе. И след тях започват институциите на политиците. Министерството на икономиката, Министерството и така нататък, на външните работи. И по тази улица първо влизаш в храмовете и после стигаш до политиката и те казаха, че ключът към техния просперитет, а това е невероятно развита държава, е именно, че са започнали етнокултурния диалог, защото преди това са клали. И този етнокултурен диалог са научили хората първо как да влизат в храмовете, защото при нас още не се знае как да влезеш в храма, кои молитви да прочетеш и какво да вземеш от този храм. Прави се от суетня, защото от комунизма не сме се научили на почтенност към храмовете и към Господ. И след това вече можеш да отидеш в другите храмове, където да ръководиш политиката. И оттам е дошъл просперитета на Тайван, където безработицата е 0%. 23 милиона души, огромен просперитет и не знаят какво да правят парите си. Да. И аз мисля, че така от изток можем да вземем някои неща, да предоставим на Европейския съюз някакъв един модел на поведение, ако се умеем в рамките на този диалог да го осъществим. С реализирането на проекта аз съм убеден, че можем да изведем един модел на толерантност, каза в заключение на днешната работна среща кмета Станислав Благов. Само преди 2 дни се навършват 25 години от 10 ноември. Онази дата, която ни даде надеждата за свобода. Днешната среща и идеята за реализиране на този проект също кореспондира към свобода, в много широк смисъл на тази дума. Аз си спомням тук в зала 1 на община Свищов, преди известно време, може би 3 или 4 години, християнската общност, католическата и православната, имахме една среща, която беше посветена на силата на православната икона. Много силно впечатление ми направи това, че свещениците от католическата общност представяха по един уникален начин респекта, уважението и отношението
към православната икона. Споделям го за това, защото днес, когато говорим за толерантността, за единението, не си даваме сметка, че силата на Обединена Европа е силата в разнообразието или единство в многообразието. На нас не ни липсва мъдростта и разума в Свищов, да се опитаме да подходим по този модерен, мисля, перспективен начин за бъдещето на нашия град, на нашата община, на нашата общност като цяло. Силно бях впечатлен от думите и на господин Карай, и на господин Емин, и на Сюлейман Ватаза, и на сестра Франческа. Аз съм убеден, че тук можем да изведем един модел на толерантност, който ще даде много повече надежда, много повече вяра и много повече любов в хората, в гражданите на Свищов. Ще опитаме, разбира се, да го доразвием. Ние като община, като общинска администрация, радвам се, че има и общински съветници, ще трябва да положим усилия, за да може да покажем и пред свищовската общественост, и не само, и в региона Великотърновски, и в страната, че този модел, който в момента ние го дефинираме, може да бъде мултиплициран като ефект в страната. А онова, което се отнася за финансирането и реализирането на прекият проект, за който стана дума за сградата до общината, мисля, че ако ние го поставим по един почтен, по един професионално подготвен, открит, разбира се, начин, то ще намерим възможности да се финансира и практиката точно това показва. Всъщност, преди няколко дни се позволи да кажа, много неща са допустими в съвремието, в контекста на честването на 25 годишната от свободата. Но едно нещо, струва ми се, не трябва да допускаме да се реализира и да се увеличава. Не трябва да допускаме процеса на евроскептицизма. Европа понякога казва, че е консервативна. Но знаете ли колко е необходим този дух на консерватизъм? Защото той гарантира законността, той гарантира почтенността. И в този смисъл, разглеждайки принципите на законността на Европейския съюз и на процедурите, които са разписани по различните проекти, трябва да бъдем доволни, че те съществуват. Защото те са гаранция за почтенността и за това, че проектите, които се реализират, са обществено значими, високо конкурентни и изключително необходими за обществеността като цяло. Затова аз изразявам задоволството, че проявихме този интерес при разглеждането. Това е началото на този проект и се надявам този дух да бъде съхранен и да бъде доразвит, за да може да постигне целта. А целта е добра. Целта е за духа, за вярата и за любовта. И аз ви приветствам, насърчаваме този процес. Уверявам ви, че от името на община Свищов, от общинската администрация, убеден съм и от общинския съвет, този подход ще бъде задълбочаван и ще се реализират успехи. За съвместно реализиране на проекта Балкански център за религии и етническа толерантност, древни езици и култура, на 1 септември е подписан меморандум за сътрудничество и партньорство между община Свищов, Гражданско сдружение Европейска визия за етническа толерантност и мюсюлманско настоятелство и мюсюлманско вероизповедание Свищов. Договор за сътрудничество и партньорство предстои да бъде подписан и с всички останали институции, които подкрепят идеята
идеята в Свищов да бъде изграден Балкански център за религии и етническа толерантност, древни езици и култура.